Дами и господа, този поздрав е специално направен от Пепинанов и неговото семейство, специално за Стоян Джамбаза, за най-добрия в Самоков, България, за Джамбаза оригинал от Пепинанов. Семейство от Самоков, България. Поздрав керава ме дадеске Остоян от Джамбази кај Силески, да му буди Зурали, Ромален ми фамилија, Мастаренту маре мосте и Симан Будбари фамилија. Капа Барафтумен вали гърми на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. От Джамбази, онай баро, Анди България, Самоков, ефтино лев, ефтино викнел всичко сам, пусти ги насам, сам се издигнал, има жена къща палат и най-красивите деца. Вали гърми на Джамбаза, Пепинанов, Тишунен со Вакерова, наши пераве нам даде